Здравейте, аз съм Валерия. Намираме се в град Първомай, където тече един истински празник, а повода за него е поредната специализирана изложба за кучета от порода Далматин. След малко ще ни какво е настроението на всички участници и какво са подготвили организаторите като изненада за всички гости. Всички любители на породата, които ще вземат участие в събитието, вече са на терена, избран от организаторите. Преди началото на съденето в ринга ще поговорим с някой от тях. Харесва ли ви как е подготвена, каква програма включва тази поредна специализирана изложба? Разбрахме, че вие не сте собственик на това куче, но все пак сте тук, за да станете част от този празник. Всичко е добре организирано, направено е. Много е хубаво, много се радвам, че най-после в нашия град се сети някой да направи изложба на кучета. Аз съм любител, нали, харесвам ги много далматинците, на мой приятел е. Той идва в момента. Иначе съм ловец, имам унгарска визла, прекрасно куче. А какво харесвате най-много в далматина, освен външния вид, който наистина го отличава от всички останали кучета? Далматинец е добронамерено куче. Прекрасни са и за лов. Те също са добри ловци. Много добре бягат. Добри спринтьори са. А в днешно време използват ли според вас далматинеца като ловен помощник? Казахте, че те се представят добре на поле. Да, много добре се представят на полето. Били сме с далматинци също на лов. И много добри следотърсачи са. Съчетание между екстериор и работни качества. И двете. След като вече отглеждате такова куче, какви са вашите наблюдения? Кое наделява характера, външния вид и въобще какъв е характера на далматина? Така своенравно, така обича да, каквото си иска това да прави. Не е някакво послушно куче да стои така на едно место. Виждаме, че са много живи, много игриви. Такива ли са постоянно? Да. Постоянно иска да тича и някой да си играе с него и така. Предполагам, няма абсолютно никаква агресия към останали други животни. Не, въобще. Само игра? Да. А харесва ли ви самата изложба? Колко много хора, почитатели на тази порода се събрахте? Да, харесва ми. А вие ли ще водите кучето в ринга? Не. Друг ще го води. А някакво вълнение, как ще се представи самото куче? Надявам се да се представи добре. Някакви репетиции правили ли сте преди това? Движение, стойка? Не сме. То си е достатъчно красиво и мисля, че ще се справи. С какво породата далматин е впечатлила някой от собствениците си? Какви качества имат тези закачливи точковци? За това ще поговорим с още някой от изложителите. За теб лично какво отличава далматинеца от всички останали породи? Ами те са едни от най-спокойните кучета. Те се превързват според мен най-много от всички други кучета към стопаните си, към другите кучета. Женските се грижат за семейството си, както за хората, които се грижат за тях, както и за малките. А мъжките са малко, имат си характер. Не са много послушни, но кога трябва да слушат. Пред теб виждаме един хубавец, който познаваме много добре от екстериорни изложби. Разкажи ни малко за неговия характер. Ами, у нас вкъщи е много спокоен, много добър, спи редовно, но навън не е спокоен, иска да тича постоянно, иска да играе, да скача и така. А има ли въобще шанс човек да успее да изхъби енергията на далматина или това е задача, която няма как да бъде изпълнена? Не е възможно. То е залов куче. И 3-4 часа може да ни спре да тича дори. Силно да гони пътпадъци и птици, не може да ги фане, обаче ги гони. А ти специално знаеш ли за някой, който да използва ловните качества на далматинеца или вече се е превърнал повече в екстериорно животно? Ами мисля, че за изложби, за кръвста, за така, за домашно куче. Това вече мисля, че го няма за да се използва за лов. Предполагам хората, когато разкождаш твоето куче, веднага знаят каква порода е това. Да, питат ме само защо е с кафеви петна. Отново е далматинец, нали, но е друг вид просто. Радват се, да. Харесва им.
Има доверие в тези кучета, не ги приемат за агресивни, за това, че са по-големи и по-игриви? Не, не, има доверие, да, харесват я много. И той също е много, много харесва деца, играе с тях. Не е опасен и така. И виждаме, че обича да играе с други кучета, само чака някой да му обърне внимание. Много, да, много. А че ще представяш отново това куче в ринга? Ами мисля, че не. Мисля, че хендлер ще си го изкарва. Няма нужда да питам дали е подготвен. Вече сме виждали какво може. Да, готов е за състезание. Подготвен е. А радваш ли се колко много хора събрахте тук, почитатели на Далматинец? Ами да, има около 30 кучета от цялата, от цяла България, дори от други страни. От града също има много хора. Дано да е забавно. За да може едно куче да получи добра оценка от съдията, не е важно само да притежава високо екстериорно ниво, а също така да има до себе си един отличен хендлер, който да може да го покаже в най-добрата му светлина. Като един професионален хендлер, кажи ни какво е по-различното и с какво човек се съобразява, когато води куче от порода Далматин вътре в ринга? Ами това е, че те са много по-темпераментни кучета, по-бързи. Някои от тях са много привързани към своите стопани. И като хендлер е много важно човек да успее да привлече вниманието на кучето. Кучето да му има доверие, да може да му се довери. И това най-вече се получава, когато, нали, хендлера има подходящо отношение към кучето. И разбира се, с много храна в повечето случаи. А тази тренировка, която правите, това кученце участва ли друг път в изложба или за първи път? Точно това куче е участвало много пъти в изложби и ние вече се познаваме от много време с него. Това е тази голяма привързаност. А как успяваш, когато кучето не те познава, толкова бързо да му привлечеш вниманието? Собственикът трябва ли да бъде наоколо или не? Ами, аз повечето пъти предпочитам собственика да бъде тук, за да може кучето да види, че никъде няма да го открадна де-факто и да може да има доверие на мен. Да се чувства сигурно. Да се чувства сигурно, точно. А вътре в ринга как успяваш през цялото време да го караш да гледа в теб и да изпълнява това, което ти искаш? Как успяваш да имаш това отношение към него, че да го предразположиш? Ах, не знам, това е тайна. Професионална тайна? Да. А имаш ли много кучета, които ще водиш днес на изложбата? Днес ще водя само две. Не много. Преди да бъде направено официалното откриване на изложбата, има още малко време, така че се насочваме към поредните участници в този празник на Далматина. Вие лично как спряхте избора си на породата Далматинец? Какво тя за вас лично е по-различна от останалите? Да, далматинците, това куче е второ за мен. Преди 14 години имах куче и за втори път реших да си взема. И се спрях на тази порода, защото са много любовилни, много добро отношение имат към децата. Децата много ги обичат, много им се радват. Това е породата, която... И за напред, ако се наложи, пак ще си взема. Много са добри, стават за разходка, вкъщи се държат, не са, нямат буен рав, което е мнението на повечето хора за тази порода и са много добри. Значи не са толкова буйни? Не, не са буйни. Това е поне първото и второто куче, зависи от собствениците, от нрава на собствениците, как ги възпитат. И наистина обичат да тичат на поляната навънка, но иначе в домашни, тъй като я отглеждаме в апартамент, се държат много добре, знаят си мястото къде да спят, къде да се хранат. И въпрос на възпитание, не е въпрос на буен рав на породата. А харесва ли ви самата изложба? Радвате ли се, че успяхте да съберете толкова много почитатели точно на тази порода? Да, радвам се, че тук град Първомай с кмета е поел тази инициатива да направи такова хубаво празненство и за кучетата, и за децата, и да внесе малко радост и щастие във всички хора. И мисля, че това трябва да стане, ако не всяка година, поне на 3 години. Традиция в този град, красив град. А според вас лично трябва ли да има по-често такива специализирани изложби за отделните породи кучета, не само за тази, но и за останалите, за да може конкуренцията да е по-голяма, да се следи развъдната дейност? Да, разбира се, трябва да има такива изложби, трябва да се държи на кучетата да бъдат от
развъдници с родословие, за да може да не се похабява труда, който вече години наред да се опитваме да направим, да подобриме селекцията на тези кучета и по този начин да се представи породата, да има по-голяма популярност. Не само за далматинците, но и за всички други породи. А вие ли ще водите вашата куча вътре в ринга днес? Не знам, все още не съм решила. Водила съм го на няколко изложби, може и днеска да го изведа. Какво е настроението преди изложбата? Добро е настроението, повдигнато, всичко е наред, подготвяме се и след малко ще излезем. А на каква възраст е това кученце? На една година. Участва ли друг път в екстериорни изложби? Това е третата изложба. Как се е представила преди това? Задоволително, добре, смисъл, може и по-добре. Вие ли ще водите вашата куча вътре в ринга? Да, аз ще го изведа този път. За първи път ще говорите вие? Не, за втори. Значи вече имате опит? Имаме, да. А как спряхте избора си точно на породата далматин? Имахме подарък като сватбен подарък от наши приятели и така тръгна всичко. И какво отличава тази порода от останалите за вас лично? Всичко е за мене, само това е. Характер, външен вид, всичко? Характер, външен вид, да, темперамента. А вярно, че са кучета със собствен характер, имат много така нрав в себе си, но все пак са добри. Всяко има собствено мнение, но са да, добри са с всички. Виждаме, че постоянно иска да играят. Със сигурност, голяма игра. А вкъщи същите ли са или са много по-спокойни? Къщи са спокойни, почти през цялото време си спят. Смисъл, излизат от време на време, нали, разхождат се. Изхабяват енергия и вкъщи си спят предимно. Всяка година организаторите клуб Далматин България се стара да направят всеки техен зрител част от празника. Това става с подробни обяснения какво се търси, когато съдията дава своята оценка на съответното животно. Всяка порода има стандарт, на който трябва да отговаря. Кучето, максимално покриващо го, получава и добро класиране. Записани за участие има немалко кучета. Възможността да наблюдаваш дефилето в ринга на толкова много представители на една порода е радост за всеки, който обича кучета. Само с докосване до характера и нрава на една порода можеш да оцениш и да откриеш, че може би не знаеш много за произхода, качествата и отличаващите белези. Понякога информацията, която знаем, е базирана само на едни митове, предаване от уста на уста, но не винаги верни и достоверен източник на знания. Ето и какво е мнението на организаторите за специалката, дали успяха отново да направят не поредната специализирана изложба, а празник за почитателите на далматина. Като организатор на тази поредна специализирана изложба, доволна ли сте как преминава тя? Колко много хора събраха любители точно на тази порода? Разбира се, всяка година нашата специалка се превръща в един хубав празник и за изложители, и за кучетата, и за гостите, разбира се, на изложбата. Всяка година ние каним специалисти по породата, това е много важно за специализирана изложба. Тази година съдията е от Швеция, собственик е на развъдник много известен, с дадени много поколения шампиони и много хубави кучета, които присъстват в родословието на много шампиони по Европа и по света. Съдията забелязваше всички детайли, нищо не можеше да се скрие от него и беше перфектен в съденето си. Всяка година вашата изложба се отличава с това, че през цялото време има обяснение за всички гости, които да се запознаят, да станат част от този празник. Винаги ли това е умишлено? Тази година имахте още програма, която допълнително да създаде едно празнично настроение. Това се прави заради гостите, защото естествено, че хората, които притежават далматини, ги знаят всички тези подробности. Но гостите на изложбата, те харесват, виждат куче на петна, но те не знаят много детайли за тази прекрасна порода. Затова ние правим разяснение. Ще се допитаме до съдията на днешната специалка какво още не знаем за далматина и как според него се развива тази порода в нашата страна.
Като съдия на днешната специалка, какво бе нивото на кучетата, които видяхте вътре в ринга? Нивото беше много добро. Особено на някои от тях бе изключително добро. И аз бях много щастлив да видя такова качество на ринга, защото никога не знаеш какво да очакваш и тези, които бяха наистина добри, ми оправиха настроението за целия ден. А имаш ли някакви основни грешки? Има ли някакви основни забележки, които имате към развъдчиците, които се грижат за тази порода да бъде популярна тук в България? Това, което трябва да отработите, е крупата. Ако е твърде закръглена, това се личи при движението и те нямат плавност в него и добрия размах, който далматина трябва да има. Какво е вашето пожелание към клуб Далматин България и към всички хора в нашата страна, които харесват, обичат тази порода? Те наистина имат хубави кучета и за в бъдеще да развъждат мъдро, за да могат техните кучета да се състезават където и да било. Днес чухме определението, че далматинеца има буен нрав и характер. Трябва ли собственика да успее да овладее този характер или трябва да го запази, защото това е една от чертите в далматинеца, която го отличава? Това, което е типично за далматина, е, че са щастливи кучета и са много приветливи. Ако се опитаме това нещо да го ограничим твърде много, кучето може да се почувства раздразнено. Много по-добре е да имаш жизнерадостно куче. Въпреки че разхождайки се с далматин, който иска да поздрави всички, може да бъде малко изтощително. Но това е положителен проблем. Отново вниманието е насочено към ринга, защото започва една много интересна и забавна част, а именно конкурсите. Това ще бъде и празничното закриване на днешния ден. Други за най-красива двойка желаещи? Тук се гледа хармонията между двете кучета. Both groups are very nice together. И двете двойки са много хубави заедно. But the winner... Но победителят ги показва заедно като синхрон, така че да изглеждат едното е в сянка на другото. This is number one. И това е номер едно. The winner. Честито на победителите, благодаря на участниците. Съдията е решил вече. The winner of the group is this one. Това са победителите в breeding group, в развъдната група. They're very similar in type. Много си подхождат като тип. Nice head, except... Хубави глави, въпреки че един има малко по-големи бузи, но въпреки всичко като цяло имат хубави глави. Perfect. И много хубав цвят на кафявото. Thank you. Mm-hmm. Честито! Моля да заповядат най-хубавото мъжко и най-хубавото женско куче за определяне на Best Junior. За най-красивото младо куче на породата. И наградата се казва Кристална купа Андон Тодоров на името на нашия приятел. И голям радетел на кинологията. Той е поставил основите на кинологията в България. Дал е на всички от нас много. Yes. Have to work for it one more time. Трябва да поработите още един път. И победителът е мъжкото куче. Честито! Моля да заповядат мъжко и женско куче от клас ветерани. Победителите в клас мъжки и клас женски ветерани да заповядат.
девети. Браво! Най-красив ветеран на изложбата получи женското куче. Честито! Моля да заповядат всички мъжки кучета от клас млади, междинен, открит, шампиони и ветерани. Ще бъде определено най-красиво мъжко куче на изложбата, което след това ще продължи да се състезава с най-красивото женско куче за победител на цялата изложба. Моля да се подредят по класове. Млади, междинен, открит, шампиони и ветерани. Две обиколки заедно на всички. Да се готвят женските кучета от клас млади, междинен, открит, шампиони и ветерани. Благодаря на ветерана. Сега размества кучетата. Първо, второ, трето, четвърто място по реда на подреждането. Харесвам всичките мъжки кучета. But the one who has most on right places in all kind of way. Този, който най-добре се движи, днеска е победител. Както бягаха кучетата, така ги подреди и съдията. Победител за най-красиво женско куче стана кучето от клас ветерани. На второ място е клас междинен. На трето шампиони и открит. Наистина харесва женските, но трябва да кажа, че тази е фантастична. Честито на победителите. И сега пристъпваме към кулминацията на изложбата. Определяне най-красиво куче на изложбата. Бис, бест ин шоу. За тази титла ще се състезават най-красивото мъжко и най-красивото женско куче. Победител на днешната изложба е женското куче от клас ветерани. Честито на победителите!
Може би малко емоционално, но е нормално. И двете кучета. Те ме впечатлиха още от самото начало. Но казва, толкова съм щастлив, че тази женска от клас ветерани не се състезава в Швеция, защото би побеждавала неговите кучета. За мен, казва съдията, тя е имиджа на далматините. Точно такъв трябва да бъде далматина. Разбира се, всички далматини имат какво да подобряват, но тук почти няма нищо. То вика, просто не е за отбелязване. Честито на победителите! Празничният дух приключи и тази поредна специализирана изложба за кучета от породата далматин. Всеки един от нас, който беше тук, усети цялостната атмосфера, празничната, съчетана с най-добрия приятел на човека.